Добър вечер. Това е прогнозата за времето на TV7. През тази нощ валежите в западните райони ще спират, а на изток ще продължава да превалява. Утрото ще ни посрещне с температури от 11 до 16 градуса. Преди обед над страната ще е облачно с превалявания в централните и в източните райони. След обед валежите ще спират, но облачността ще се задържи значителна. Късно след обед, облаците над Западна България ще се разкъсат и ще намалеят. Вятърът ще е слаб от северозапад-запад, а максималните температури ще са от 17 до около 22 градуса. По Черноморието преди обед ще превалява. След обед валежите ще спират, но времето ще се задържи облачно. Ще духат умерени ветрове от запад. Температурата на морската вода е 20-21 градуса, с тенденция да се понижи с градус 2. Вълнението ще е около 3 бала, с височина на вълните до 1-2 метра. У нас в неделя преди обед ще има слънце над западните части. След обед над цялата страна бързо ще се заоблачи и в западна, и в източна България ще превали. В понеделник ще се развиват мощни купести облаци, ще превалява и ще прегърмява в цялата страна. Във вторник обаче ще имаме много слънце и летни стойности. Максималните тогава ще са от 24 до 29 градуса. За съжаление, в сряда започва нов валежен период. Преди обед ще вали в Югозападна България, като постепенно валежите ще обхващат цялата страна. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая спокойна вечер, а ви останете с TV7.